съм Майя Псесо, студент съм по медицина втори курс в същия университет. И заедно с Дона решихме да се обединим в един общ проект, тъй като и двете сме на мнение, че съвместната работа между медици и фармацевти е от съществено значение, както за добрата комуникация между нас като медицински специалисти, така и за благополучието на пациента. Темата, която си избрахме, е кожата, тъй като освен, че тя е най-големият човешки орган, е и първият орган, който има директен контакт с обкръжаващата ни среда. Кожата е най-големият човешки орган, който покрива цялата повърхност на тялото и заема около 8% от общата му площ. Структурно е разделен в три слоя. Най-повърхностният слой е епидермисът, под него се разполага дермата и най-дълбокият слой е хиподермата. Епидермисът е съставен от 5 слоя. Най-дълбокият слой, който лежи от към базалната ламина, е стратум базале. Той отграничава епидермиса от дермата. Над него се разполага стратум спинозум, стратум гранулозум, в който се разполагат кератохиалинни гранули, свързани с белтъка филагрин, за който по-късно ще споменем, стратум луцидум и стратум корнеум, който за нас представлява най-голям интерес в момента. Клетките, които изграждат стратум корнеум, се наричат кератиноцити. Те произвеждат белтъка кератин, като твърдите кератини изграждат структурата на космите и ноктите, а меките кератини са тези, които правят епидермиса непроницаем за вода. Кератиноцитите се враговяват и поетапно се отлющват, като се заменят отново възпроизведените клетки в стратум базале. В по-дълбоките слоеве на епидермиса се разполагат и други клетъчни видове. Това са меланоцитите, които произвеждат кафявия пигмент меланин, чиято функция е да предпазва организма от вредното влияние на УВ-лъчите и придава пигментация на кожата и на космите. Също така тактилните клетки, които са отговорни за тактилната чувствителност, тъй като епидермисът е снабден с голям брой нервни окончания, които правят кожата чувствителна при различни влияния, и Лангерхансовите клетки, които имат функция в имунната защита на организма. Дермата е вторият слой на кожата, междинният слой, който е съставен предимно от съединителна тъкан, и негови основни компоненти са кератинът и колагенът и еластинът, които правят кожата гъвкава и еластична. Той е съставен от два слоя, долен стратум ретикуларе и горен стратум папиларе. И най-дълбокият слой на кожата е хиподермата, до който също достигат дебели колагенни снопове от дермиса, и той образува повлекла, в които се разполага голямо количество мастна тъкан. Именно това определя неговата термоизолираща функция, защитна функция, и го прави важен енергиен резерв за организма. Какви са функциите на кожата? Функциите на кожата са многобройни. Те са терморегулаторна, имунна, резервуарна, но функцията, която за нас днес е от най-голямо значение, е нейната защитна функция. Тъй като именно кожната бариера е тази, която влиза в пряк контакт с обкръжаващата ни среда, и механизмите, по които осигурява защитата, са основно два. Това е киселиното pH, което е около 5,5 до 6, и наличието на хидролипиден филм на кожата, на епидермиса, който я прави водно непроницаема, въздушно непроницаема и предпазва от навлизането на различни патогени и микроорганизми. Какво е трансепидермална загуба на вода? Това е процес, който нормално протича в кожата и се характеризира с изпряването на вода от кожата към обкръжаващата среда, като нормално е около 300 до 400 мл на ден. Това количество обаче може да се промени в зависимост от някои екзогенни или ендогенни фактори.
и да доведе до различни дерматологични проблеми и заболявания. Като количеството, измерването на количеството на трансепидермалната загуба на вода, един от основните диагностични маркери за определяне на чувствителност на кожата. Чувствителна, раздразнена или алергична кожа. Чувствителната или още реактивна кожа се характеризира с зачервяване, парене, дискомфорт, като това е така, понеже е нарушено pH-то и бариерната функция. Може да се диагностира чрез измерване на трансепидермалната загуба на вода. Алергичната кожа се характеризира отново с чувство на парене, зачервявания, но тук има тенденция към лющене и няма наличие на сърбеж. Нарушен е роговия слой, като счита се, че при приготвяне на подходяща емулсия със състав от церамиди, масни киселини и холестерол, може значително да подобри функциите на роговия слой. Алергичната кожа, тя възниква в следствие на някакъв алерген, който дразни кожата и като това може да са някаква материя, дрехи, храна и някакъв козметичен продукт. Отново се характеризира с зачервявания, лющене, но тук вече имаме интензивен сърбеж и могат да възникнат екземи, лиши, уртикари или пигментация. И важно е да се прави разлика между трите типа кожа, чувствителна, раздразнена или алергична, за да може да се подбере най-подходящото лечение. Кожата още може да бъде дехидратирана или суха и е важно да се правят разлика между тях, като дехидратираната кожа е бледа и опъната и при нея имаме намален брой на аквапорините, които пренасят вода от и до клетката в по-дълбоките слоеве, като тяхната концентрация може да се повиши с прием на по-голямо количество вода и използване на подходящ хидратиращ косметичен продукт. Суха кожа, тя е раздразнена, груба и опъната, като при нея се нарушава липидният слой и може да доведе до атопичен дерматит. Атопичният дерматит е хронично или рецидивиращо заболяване, което е вследствие на комбинация от генетични, имунологични и екзогенни фактори. То се характеризира с хронично възпаление, с нарушение в бариерната функция на кожата, имунна дисрегулация и повишени количества на имуноглобулин Е. Като механизмите, по които възниква атопичният дерматит, са основно три. На първо място това може да бъде промяна както в структурата, така и в количеството на някои от протеините, които нормално присъстват в кожата. Един от тези протеини е филагринът, за който споменахме по-рано. Направено е проучване и то води до резултати, при които 50% от хората, които страдат от атопичен дерматит, имат дефект в гена за филагрин. Освен това е нарушена имунната регулация, повишава се количеството на цитокините, които са медиатори на възпалението и се повишава секрецията на имуноглобулин Е, който е имуноглобулинът, отделен при алергичен отговор. Атопичният дерматит се характеризира с сухота, лющене, сърбеж, като може да засегне кърмачета, деца и възрастни и може да се локализира при децата по бузите, челото, брадичката и седалището при от 2 до 7 годинки, гънките на лактите, меките части на тялото и шията. От над 7 години вече при възрастните само от наличието на дразнител. Може да се... Той не се лекува, може да се притепят симптомите и пациенти с атопичен дерматит да водят нормален начин на живот, като използват козметични продукти, които са предназначени за възстановяване на липидният слой на кожата, също така и измивни продукти, които са за такъв тип кожа, тъй като те са не пенещи се, докато пенещи се душ гелове имат свойство да изсушават кожата допълнително. Розацеята е заболяване, за което етиологията още не е изяснена, тъй като се смята, че е генетично заболяване, но генът му не е изяснен.
Характеризира се зачервявания и видими кръвоносни съдове, понеже е нарушено венозната циркулация на лицето. Може да бъде в областта на бузите, челото, брадичката и очите и бива 4 типа съдова зачервяванията. Папулопастулна, която се характеризира с наличие на червени пъпки, но без комедони. Хипертрофна, наличие характеризира с голям нос с неравности и като засяга по-голяма част от мъжете. И окулярна. Розоцеята също така се повлиява от някакъв дискомфорт върху нервната система, например от емоционален стрес. И може да се, за лечение могат да се използват антибиотици от групата на тетрациклините, както и козметични продукти, които са предназначени за кожа склонна към зачервяване, а дамите могат да използват тонирани кремове, за да скрият червените. Кожата склонна към несъвършенства се характеризира с свръхразрастване на клетките в областта на космения фоликул и склонност към вруговяване. Това е така наречената фоликуларна епидермална хиперплазия. Наличие излишъка на секреция от мастни жлези на кожата, излишък на секреция, т.е. производство на свръхсебум и интензивно размножаване на бактерията причинител на акне, пропионибактериум акнес. Акнето представлява заболяване, което се характеризира с хронично възпаление, с появата на отворени и затворени комедони. Могат да бъдат, както и появата на папули и пустули. Папулите са зачервявания без гной, докато пустулите са пъпки с гноен връх. Те могат да бъдат както в областта на лицето, така и в областта на гърдите, на гърба, на раменете. Като основно отграничаваме три форми на акне. Комедонното акне е най-леко. При него имаме наличие единствено на отворени и затворени комедони. Средно тежката форма на акне е папулопустулозната, при която вече има наличие на папули и пустули и те са освен в областта на лицето, могат да бъдат и в областта на гърдите и гърба. И конглобатното акне, която е най-тежката форма и засяга основно мъжете, при нея освен на папули и пустули има и синуси, кистички и възълчета, като засяга основно освен лицето, отново гърдите, гърба и областта на седалището. Причините за възникване на акне могат да бъдат различни. Може да бъде вследствие на хормонален дисбаланс, на свръхпроизводство на себум и оттам и терапията, разбира се, която се назначава, е различна. Като терапията се определя и от това доколко тежка е формата на акне, тъй като при комедонно акне, например, се изписват предимно локални препарати, които действат повърхностно. Това могат да бъдат различни агенти, които имат изсушаващо действие, например, такива съдържащи салицилова киселина или бензоил пероксид. Бензоил пероксидът може да се използва и при доумерено тежките форми на акне, тъй като след употребата му, колкото и дълготрайна да е тя, бактерията не дава рецидив към него, резистентност към него и не води до много нежелани лекарствени реакции. Използват се антибиотици от групата на тетрациклините, еритромицин, а при тежкото акне се назначава и орална или локална терапия с изотретиноин. Като това изотретиноинът представлява стереоизомер на трансретиновата киселина, която е производна на витамин А. И оралното приложение на този медикамент е с неизяснен механизъм на действие, действа доста агресивно и води до поредица от нежелани лекарствени реакции. За акничната кожа е важно използването на слънцезащитни продукти, тъй като по време на летния сезон, ако не се използват такива, симптомите на акне се притъпяват, но след настъпване на есенно-зимния сезон, възпалителното акне се изостря отново. Старение на кожата,
кожата губи бляска си, еластичността става по-суха и могат да има петна от пигментация. То се характеризира с това, че е намален притока на кръв към кожата, намалява колагена, еластина и хиалуроновата киселина в кожата, като след 25 колагена започва да намалява с 1,5% в кожата, а до 50 значително е намалял, като могат да се използват концентрати, екстракт от лилаво оле, хиалуронови концентрати, които съдържат много козметични продукти. Може да се предпази стареенето на кожата, когато се излагаме на слънце да се използват слънцезащитни продукти, тъй като слънчевите лъчи допринасят за по-бързото стареене на кожата. Също така пилинг процедури са препоръчителни, освен ако кожата не е много чувствителна, за да може да се възобнови роговия слой. Видовете бръчки по лицето могат да бъдат около очите, наречени пачи крак, около устата назообиални, от лъбнатина. И за да запазим по-дълго кожата си здрава е препоръчително минимално излагане на слънце, избягване на тютюнопушенето и използване на слънцезащитни продукти. И в заключение искаме да кажем, че избрахме тази тема, защото смятаме, че поддържането на кожата ни здрава и жизнена е от съществено значение както за физиологичното състояние на пациентите, така и за тяхното психоемоционално състояние. Благодарим ви за вниманието.